Двама полицаи стоят зад камерата ни, за да я задържат, но ще ни изчакат няколко минути. Какво искат полицаите от теб? Той е един делчо, аз не трябваше да влизам с него, не трябваше. Нещо сте откраднали от църквата. Той имаше много голям бал, той ги отви. Аз къде да знам? Аз бях много надруснал с хапчета. За първи път се случва посегателство в храма, въпреки че е насред сборище на наркомани. Следите им личат навсякъде. И тук има горе. След като се инжектират, не смеят да ги държат в себе си, защото ако ги хванат полицаите, намерят в тях игли с принцовки, ще имат само проблеми. Независимо дали са чисти, мръсни. Програмата за обмен на игли и спринцовки, чиято основна задача е да спре разпространението на спин и хепатит, от няколко месеца не работи. След 14 години работа в България, Глобалният фонд за борба срещу спин, туберкулоза и малария реши, че сме достатъчно стабилни, за да се справяме и сами. Но преди да се оттегли съвсем, ще направи още нещо. Ще ни помогне да изградим устойчив отговор срещу спин и туберкулоза по модела на Швейцария. 1992 година, Берн. Хиляди стават жертва на зависимостта към наркотиците. Кадрите са от Кохер парк, който става нарицателно за хероинов ад, в който хиляди млади хора се инжектират, забелват очи, лежат надруснени по земята с огромни инфектирани рани по ръцете, някои предозирали и умрели. Градът пропищява от кражби и престъпления, проституцията расте, разпространението на спин и хепатит излиза извън обществото им. И никакви мерки и репресии на полицията не помагали. В един момент осъзнахме, че забраните не помагат, те убиват. Разбрахме, че ако искаме да спасим нашите деца, трябва да вървим по друг път. Приехме, че няма общество без наркотици. И ако искаме да се справим с това, не трябва да се борим с зависимите, а с наркотиците. Започнахме да отваряме приюти. Градът не искаше да вижда повече наркомани да спят по тротуарите и под мостовете. В приютите обаче е забранено да се използват наркотици. Зависимите продължили да се инжектират навън, конфликтите с полицията не стихнали. Така моята организация Контакт реши и каза: добре, ето ви място, там където можете да употребявате наркотици, но под наблюдението и контрола на медицински служители. И това беше революционно решение. Първата стая за безопасно инжектиране преди 30 години е тук, в историческия център, до катедралата, пред красивия парк. Тогава също превзет от употребяващи. Този подход много бързо показва невероятни резултати и услугата се разширява. Тук сме като в болница, което означава, че имаме правила. Първо трябва да си измиеш ръцете, след това сядаш на едно от местата. Тук има спринцовки, тампони за почистване. И след това можеш да се инжектираш. Това са специални контейнерчета, в които трябва да се изхвърлят спринцовките. Имаме стая за пушачи. Даваме им фолио и те могат да пушат, да смъркат. С тези лъжици си приготвят дрогата. Това е за дезинфекция. И вече 30 години никой не умира от предозиране, от инфекции. От 80-90% серопозитивни сведохме разпространението на ХИВ до 5%. Градът се прочисти. Имаме 70% по-малко престъпления. Имаме хора, които успяват отново да се върнат в обществото. Балонът за обдишване е тук в случай на предозиране или употреба на наркотик с неизвестно съдържание. И за да не се стига до смъртни случаи, решили, че е по-добре да проверяват съдържанието на дозите. Така са наясно какво се предлага на наркопазара и в какви концентрации. И ако се налага, да предупреждават зависимите. Годините опит им налагат и друга, на пръв поглед, смущаваща практика. Знаете, че зависимостта е хронично заболяване и когато са в нужда, употребяващите все от някъде трябва да си купят дрога. Най-често самите зависими имат по 1-2 дози, които продават помежду си. И решихме да им позволим да го правят тук, в задния двор. По-добре това да става тук, а не по улиците, да тревожат околните. Или близо до училищата и детски градини. Именно. Градът казва: добре, има пазар, неизбежно е. Но е по-добре той да е на определено място, отколкото навсякъде по града. Освен стаята за безопасно инжектиране, тук зависимите могат да се изкъпят, да си изперат дрехите, да си вземат други, могат да си купят евтина храна. И повече от 70% от употребяващите се възползват от тези услуги, а покрай тях разбират, че имат избор и могат да променят живота си, през метадонови програми, например.
Заместителна терапия с метадон може да получи всеки, пожелал да се измъкне от дупката на зависимостта. Метадонът ги освобождава от ужасния наркотичен глад и непрекъснатите усилия да си доставят дрога. В случая подготвят дозата на клиент с хапчета. В началото използвахме повече течен метадон, сега най-вече капсули. Някои ги предпочитат, по-малко се потят, не ги боли стомаха. Но това и дозите се обсъждат с лекаря. Достъпът до метадонова програма е до толкова улеснен, че всеки общо практикуващ лекар може да предпише терапия, а пациентът му да си вземе лекарството от кварталната аптека. Тук първи започват да работят с зависими. Тук държим порциите с метадон, приготвили сме ги в тези шишенца за цялата седмица. Клиентите ни трябва да изпият метадона тук на място пред очите ни. Защо в аптеките? Има много предимства. Ние сме професионалисти, имаме контакт с употребяващите, можем да оценим техния здравен статус, можем да ги консултираме при нужда. А кой плаща за това? Здравноосигурителният фонд. А какво казват хората от квартала? Те свикнаха да ги виждат, осъзнаха, че са нормални хора. Може би в началото са били престъпници, за да си доставят стока, но сега нямат нужда да крадат. Макар и не толкова често, колкото преди, зависими все пак попадат в затвора. И програмата за намаляване на вредите там също е твърде важна. Колкото и да не са допустими наркотиците в затвора и каквито и мерки да не се взимат, винаги се намират някакви пролуки за доставка. Така че и затворените имат достъп до чисти игли с принцовки и метадонова програма. Пък дори и до презервативи, небрежно поставени до книгите в библиотеката. Все пак сексът между мъже, още повече между зависими, е доста рискова комбинация. А в момента подготвят успокояващи за някои от затворените тук. Това е централният затвор в Берн, който е за временно пребиваване на бежанци преди екстрадиция или до получаване на присъда. Не можем да даваме метадон на хора без документи, като мигрантите. На тях само им помагаме да се изчистят от дрогата, но понеже те са доста стресирани и нервни, ние им даваме успокоителни, за да нямат проблеми докато са тук и да могат да спят през нощта. Освен всички услуги, по улиците на Берн могат да се видят и подобни автомати. Този в случай е монтиран пред кметството. Срещу 1 франк пуска комплект за чисто инжектиране. Има 1-милиметрова спринцовка с игла. Вътре има комплекта още една допълнителна игла, стерилна вода, аскорбинова киселина, кърпичка за дезинфекция и кърпичка за почистване. Мобилни екипи раздават подобни комплекти и в България. В най-добрите си години успяват да стигнат до 2000 употребяващи. При 10 в София. Ще рече, че вратата пред спиних и петите е само леко притворена. Вратата си е отворена и си я има. Все още не може да говорим за сериозна епидемия, но така или иначе инжекционно потребяващите наркотици са втората засегната уязвима група след мъжете, правещи секс с мъже. Докато говорим, мъж на средна възраст приближи към автомата за нова спринцовка и не пропусна да изхвърли употребената в специалния контейнер за това. Чист и любезен трудно може да се каже, че от зависимите, а нищо чудно и да си има нормална работа. Възможно е да е минал през социалните предприятия на контакт. Тук добре разбират, че не могат да изискват дисциплина и постоянство от зависимите и режимът е свободен. Могат да избират какво, колко и кога да работят, но постоянството се поощрява с по-добро заплащане. Ето ви един от нашите артикули за дами. Навсякъде слагаме етикет от външната страна, защото е важно да знаят хората кой го произвежда. И тук пише, че е направено от хора, които употребяват наркотици. А това помага ли ви в продажбите? В началото да, но сега най-често клиентите ни гледат само качеството и цената. И конкуренцията на пазара не им позволява да имитират работа. В дърводелския цех дори са нужни специални професионални умения. Един от майсторите видимо се оживява, като разбира откъде сме. Наркотиците от Афганистан минават през България. Сигурен ли си в това? 100%. България е транзитна страна за хероина. А ти от колко години си зависим? Ами от 84-та. Значи вече 33 години. Много добре се справяш. Да, защото преди наркотиците съм учил за дърводелец. За по-неумелите също се намира работа. Една от дейностите на предприятието е рециклиране на компютри.
Тук ги разглобяват, разделят частите за преизползване. Освен за някакви доходи, работата е част от терапията им. Имат причина да станат сутрин, да структурират деня си, виждат и други като тях, които работят. Често си купуват чанта или портмоне, което сами са направили. Горди са, че са направили нещо полезно. Стават по-уверени, като влязат в магазина и видят нещо, което е излязло изпод ръцете им. Не винаги успяват да загърбят наркотиците, но към всеки има протегната ръка, като току-що отвореното заведение, в което можеш да си вземеш вкусно сготвено за вкъщи. Освен мен и момичето, което готви, имаме 4 места за интеграция. Учим младежите да сервират, да готвят, да обработват месото, да направят нещо вкусно. Имаме 20 места за клиенти. А те знаят ли от кого са обслужвани? Ами да, може би знаят, други питат, трети пък не се интересуват. С опита си от тук, след това по-лесно ще могат да си намерят работа. Ще се върнат обратно в семействата си. Без забрани, насилие, репресия, гонения, полиция, Берн успява да си върне улиците и парковете. Чисти. Като го гледам този парк сега, колко е чист и зелен и прекрасен, не виждам да има нищо общо с това, което гледахме на кадрите от преди 30 години. Ние имаме ли такива места? Имаме. И гражданите ги виждат, може би не чак в такъв мащаб. При нас има, разбира се, субституиращи програми, то от доста години, но тяхната покриваемост на този етап е изключително недостатъчна. А в София средният период на изчакване, за да получиш място в безплатна програма, е 5 години и половина, след като се запишеш. Представете си човек, който трудно достига въобще до мотивацията и до решението да лекува своята зависимост, и тази мотивация е толкова неустойчива и толкова имам нужда от подкрепа. Какво се случва? Как да няма черен пазар? Има черен пазар, безспорно. Дори бих казала, че в София метадон е вероятно най-много инжектираното на черно вещество. За съжаление, което компрометира това иначе добро лечение. Ти можеш ли да се включиш в програмата за метадон? Нямам адресна регистрация. Би ли се включила в метадоновата програма? Да. И ти се живее по този начин? О, не. Конкретно в нейния случай тя има от години желание да влезе в метадоновата програма. Поради една или друга причина, това, че е бездомна, това, че няма лични документи, не може да влезе в метадонова програма, която тя има нужда. И за да си осигури някакви пари, за съжаление за нея е една от малкото алтернативи, нали, проси или да извърши някакви наистина дребни престъпления. Една действителност, която може да бъде променена. Знаем как.